Протести, безработица и бедност, правителство в оставка. Последни дни на 41-то Народно събрание, очакване за служебен кабинет. Така накратко би звучала, може би, ситуацията в страната в кореспонденциите на чуждите журналисти, акредитирани у нас. Как звучи по-подробния вариант, вижте сега в следващия репортаж. Агенция Синхуа е с близо 50 годишна история в България. Ян Си Ин е отговорен редактор на агенцията у нас. Това не са първите големи протести в България. Искането на народа за по-ниски цени на тока е напълно нормално. Българите искат по-нормален живот и смяна на правителството. От наша страна се надяваме, че България скоро ще има стабилно правителство и спокойна обстановка. Това е и най-доброто за инвеститорите от Китай. Като е на водещна световна агенция, ние почти отразяваме всички тук в България. Не само за политиката, и за икономиката, и за етнологията в България. Културни събития и български традиционни празници. Китай иска по-скоро да се стабилизира обстановката в България, не само заради инвеститорите. България вече се превърна и в една от основните дестинации на туристи от Китай. Франческо Мартино е от 2006 година в България и е кореспондент на Обсерваторио Балканика, интернет-информационна агенция за Балканите. Българският народ реши да сложи една точка, един край на политическото статукво. Но едновременно търси още нов път, защото ми се струва, че недоверието към политическата класа като цяло в България достигна много високо ниво. Тоест, хората не искат повече това, което са имали до сега. Това, което според мен в момента придоби голямо значение за цялата страна, според мен е това, което се случва във Варна. Тоест, има едно преплитане между политически искания, но същевременно нещо, което ми се струва по-дълбоко. В смисъл, някакво искане за по-коренна промяна в това, което се случва. Относно безпристрастието, с което се очаква Франческо да отразява събитията, той смело заявява. Няма безпристрастна журналистика, от гледна точка, че журналиста не трябва да е безпристрастен, трябва да е честен.